Съвсем скоро ще стане един месец, откакто ме хакнаха, а по-точно сам се хакнах, откраднаха ми Fortnite акаунта и буквално за по-малко 26 часа успях да си го върна. Това видео ще ви разкажа абсолютно цялата история от самото хакване до възстановяването на Fortnite акаунта ми в подробности, плюс ще ви дам малко мои съвети какво да правите и какво да не правите, за да избегнете такива ситуации, в каквито аз успях да попадна. Затова без да ви бавя повече, бих се радвал да оставите по едно палче нагоре, да се абонирате за канала и също така, ако искате да ме подкрепите, може да използвате моя support creator tag. By the way. А сега, нека да започваме. Буквално беше една седмица преди рождения ми ден, когато компа беше готов, преинсталиран и се го взех от сервис. Започнах да се сетъпвам програмките, да се влизам в профилите и всичко се вървеше нормално. Докато не реших да си изтегля една програма, която ми теглише Spotify музиките. Много хора от вас ще се чудят аджеба за какво искам да си ги тегля. Отговорът е много простичък. Да си ги имам на флашка, която да се я ползвам в колата и да слушам музика по време на пътуване, където няма радио, няма обхват. Не съм фен все още на тези бежични свързания, да си пускам музика от телефона и така нататък. Защото много бързо ще му пада батерията. Та, аз имах тази програма преди да си преинсталирам компютъра и нямах проблем с нея. Обаче, втория път, сега като исках да се изтегля, изтеглих оригиналната, не успях да я активирам и от мързел си викам, айде ще изгледам онова видео, което видео показваха как се тегли кракнатата версия. И аз изтеглих, нали, крака, ръднах програмата и нищо не стана. Втори път я ръднах, нищо не стана. Трети път я отворих като администратор, отново нищо не стана. И си викам бат скама и ги изтрих тези файлове. Но, какво се е случило? Ръндвайки тази програма, аз съм дал достъп на създателя на програмата до компютъра ми. Обаче явно той е някой кит, който е ходил на Даскал тогава, защото аз го правих това през седмицата, когато най-вероятно те са имали Даскал. Така предполагам. И тогава нямах никакви съмнения, нали, че съм се хакнал. Буквално аз съм се хакнал сам, защото съм отворил тази програма и съм дал цялостен достъп до компютъра ми. И така, нали, това беше в началото на деня. Нямам никакви проблеми с профилици, всичко точно. Но изведнъж се вземам телефона и гледам, някой се опитва да ми влезе във Facebook. Иска да сменям парола. Какво става тук? Местоположение Русия, профилът ми беше заключен и не можех да си го отключа, ако не си смене паролата. И си викам, хубаво ще се прибира, ще смене паролата, там ще си запиша, нали, някъде си и да не я забравя после. Прибирам се аз в нас, смених паролата на фейса и си викам, ми хубаво, нещо се е случило. Ще не подозирах какво му да се случи. Смених и аз и после гледам, логаут на ме отепи какалта. И аз се логна пак, логнах се, няма проблем. Влязах в Fortnite и бях афъка в играта, оставих с компютъра да работи и отидах някъде нещо да правя. Връщам се аз, логаутнах отново, опитам се да вляза аз и буквално преди да се логна, искам с Epic информация да вляза и гледам някакъв руски имейл. И си към, тигър. Опитам се да логна с Google, Xbox, PlayStation, Nintendo, това са линкнатите акаунти, не ста. И си към, това не ми харесва. Гледам си почтата, аз имам една категория, където съм си събрал всички писма от Epic за транзакциите. Решавам да ги проверя аз, няма ги. Ама имам достъп до почта. Си викам, не, това не е възможно. В същото време отварям телефона, гледам там от Gmail, забелязах ми злонамерен софтуер да се опита да ви влезе в профилите, моля смените паролите и почна леко паниката ма фаща. И си викам, бре, остава тук. Гледам скорошна активност, други устройства, няма такива, освен моя телефон и компютър ми. Тук тъбе на някой виждам влизане, местоположение Русия. Я искам ясна работа, някой ме е хакнал. Звъня аз на бургера и му викам, бургере, хакнаха ме. Давай, помагай. И почнахме да сменяме пароли, бала. В същото време писах и на Epic. В този момент дет смених ми паролите, ама пак продължава да има активност. Сега ще ви дам и конкретен пример. Аз по принцип знам как се възстановяват изтритите имейли и си възстанових изтритите имейли. Възстанових ги, трябваше ми една транзакция и точно като си възстанових имейлите, сложих тази транзакция, писах на Epic и след няколко минути имейлите пак са изтрити. Бургера вика, я отиди виж активност, виж местоположение, някой влизал ли, устройства, няма брат, телефона и компютъра сам. Не, това не е възможно. И аз викам, брат, някой ми е в компютъра. Реално разбрах, че някой ми е в компютъра, понеже няма как да ми се трият имейли, без да има някой влязъл в профила ми. А в профила ми не може да влезе абсолютно никой, защото има двойна защита и ми пращат код на телефона. Телефона ми не е хакнал. И му викам, братле, изключвам се компютъра и ще звънна на Дискорда през телефона, защото хакерът ми е в компютъра. Трябва да го спра компютъра, за да му спра достъп. Той вика, еми хубаво, добре, спирам аз компютъра и започвам да следя активността в имейлите и тя спря. Нямаше никакви промени. И си викам, ясна ми е работата, хакерът е в компютъра. Какво да правя? Звъня Виктор, най-добрият ми приятел, който живее на 2 минути от нас, и викам, брат, спешно трябва да идваш в нас и да преинсталираме компютъра, понеже аз нямах флашка или поне не знаех къде са флашките, защото изчезнаха изведнъж, а знам, че той има Windows и може да го инсталира, активира и така нататък. Знам, че е по-наясно с нещата от мен и му викам,
идва и защото ме хакнаха и нещата са много зле. Той дойде, преинсталирах ми компа и започнах отново да се сетвам профилите и първата работа да сменям пароли. Мених паролите на абсолютно всички профили, сложих двойни защити там, където нямаше, а това бяха много малко случаи. Забелязах, че беше изтрит отговора на Epic Games Player Support-а, но някак си го върнах и успях да отговоря. И така, буквално за няколко минути спрях достъпа на хакера и започнах да се занимавам по загубили си единствен акаунт, а именно Fortnite акаунта. И сега най-интересната част е това как успях да си върна Fortnite акаунта буквално за по-малко 24 часа. Сега ще ви покажа стъпка по стъпка какво аз направих, за да си го върна толкова бързо. Сега има и тук един много интересен момент. Аз реагирах на момента. Буквално те ми го откраднаха някъде 7 часа вечерта, аз писах на Epic 8 или 9. Буквално няколко часа преди да ми откраднат акаунта. Така, ще ви покажа как действах аз. Влезнах в Google, написах Fortnite Player Support, цъкнах на първия линк. Ето го, Fortnite Support. Влязах в сайта, скролнах по-надолу и цъкнах Contact Us. И тук беше дилемата за мене. Какво да правя? Да цъкна I can't login, т.е. аз не мога да вляза, или да цъкна login. Реших да изпробвам първото. Знам, че имам видео, където разправям, че е рекомендът да влезете в профил и да пишете. И това става. Но аз реших да изпробвам без да вляза в профил. И мисля, че една идея по-лесно, отколкото ако сте влезли от някой out профил в Epic Games. Цъкнах аз на I can't login и излиза ето това. Така, преди да пишете на саппорта, има няколко стъпки, които трябва да изпълните. Да си напишете display name, т.е. вашето Epic Games име. Аз си го написах. Имейл адрес, на който ви е бил до последно Epic Games акаунта. И тук по-долу пише даже IP адреса, който ви го взема автоматично. Цъкате next step. На втора точка ви показва автоматично сегашното ви IP. Имате опция и да добавите още IP-та, ако помните. Ако не помните, няма значение, продължавате с това, което е написано автоматично. Цъкате Next Step. Тук сега на първото поле трябва да сложите поне една транзакция, която сте правили в Epic Games. Няма значение дали е първа, средна или последна. Аз лично сложих последната, където бях купил някаква безплатна игра. Второто е града, от който сте, аз написах Русе, държава България, и в последното поле искат последните 4 цифри от дебитна или кредитна карта, ако сте ползвали за покупки в Epic Games. Аз написах, мисля, че на моята дебитна карта последните 4 цифри. След като ги напишете тези данни, цъкате Next Step. Тук в четвърта точка може да сложите акаунтите, които са били линкнати с вашия Epic Games. Например, PlayStation, Nintendo Switch, Xbox или Twitch. Може да добавите, може и да не добавите. И по-долу, като едно кратко резюме, показва какво сте въвели и какво ще бъде изпратено директно на Epic. След като цъкнете Continue, ви се отваря Support Request-а. Ето тук, вие вече може да опишете целият ваш проблем. Пишете си имейла, пишете платформата и описвате целият проблем. Примерно, Hello Epic, my account got hacked, please help me to recover it. И тук ви излизат някакви съвети, където мога да ви помогна. Да, нали ще ви помогна. С две думи написах здравейте Epic, моят акаунт беше хакнат, моля помогнете ми да го възстановя. И тук можете да изберете някакви файла, които да им изпратите, не е задължително. След което цъкате Submit an email request. Тук нямате опцията за live chat, което е мънчък минус, но не е проблем, те и вече в имейлите отговарят доста бързо. Това са стъпките, които направих аз и връщането ми стана доста лесно. Сега ще ви кажа как продължи моят чат с Epic. Като изпратих този тикет, получих отговор сравнително бързо, който беше от сорта: здравейте, забелязахме необичайна активност за вашия профил, забелязахме, че и вашия имейл е незащитен и бихме се радвали да го защитите, като си активирате двойните защити и ни върнете отговор. Буквално нещо такова, карам го вече по спомен. Аз, разбира се, вече тогава бях го направил. Смених паролата на имейла, двойна защита си имаше, нямаше смисъл да си я деактивирам и активирам наново. Тя си работиш както трябва, понеже, нали знаете, хакера беше в компютъра, а не ме хакнаха сменяйки данните на профилите, което е една идея по-лехак, ама няма се успокоявам с това, защото ако е бил по-умен, можеше да ми смени всичко и тогава вече щях да ям хурката. Да, отговорих им аз на Epic, че вече всичко е окей и съм готов да изпълнявам каквото ми кажат. И буквално вторият отговор на Epic беше от сорта, че са потвърдили имейла и ми пращат линк, където аз да задействам процеса за възстановяването на профила. Цъкнах линка, показаха ми са данните на профила и цъкнах revert email, мисля, че беше нещо такова. Тоест, Epic сложиха моят имейл на моят Epic Games акаунт и аз вече го потвърдих.
След което аз му отговорих, че изпълних тази стъпка, какво е следващото нещо, което мога да направя. Също така в моя отговор им писах, че бих искал да ми сменят отново Epic Games името на това, което беше преди, понеже хакера реши да ми го смени на рандом на спамени букви. След което Epic ми отговарят, че са потвърдили имейл линка, който съм цъкнал и всичко е наред. Изпращат ми втори линк, чрез който аз ще сменя паролата на акаунта и ще мога да вляза в него. Много кратко ви казвам, имейла малко по-дълъг, но това гласи. Потвърдих ми, пращам ви линк за възстановяване на паролата. Цъкам линка, сменям паролата и си влизам в Fortnite акаунта. Разбирате ли колко бързо стана? Не ми искаха абсолютно нищо за доказателства. Защо? Защото доказателствата ги дадох още в началните стъпки. Това спестява много главоболия. След което аз влязах в Fortnite, влязах в сайта, активирах си отново двойните защити, защото бяха спрени. Забелязах, че в Fortnite пича не е пипал абсолютно нищо, освен да ми смени саппорта креатора на някакъв с три букви беше, не го помня, няма и значение, не ме интересува. Нищо не беше парано по профила, за което се радвам. Та това беше моето преживяване за възстановяването на Fortnite профила ми. Лично не бях много притеснен, понеже знаех как да си го върна и експериментирайки с тази нова функция, тя не е нова, но за мен е нова, защото никога не съм я пробвал, ме улесни страшно много. И така буквално за по-малко 24 часа да се върнах в Fortnite акаунта. И сега, какво като извод мога да си направя аз и да ви го споделя като съвет на вас? Първо, не си теглети кракнати програми от YouTube видеа, особено на някакви рандоми с по 100-200 абонати, с видимо фейк лайкове, гледания и коментари, понеже един фан факт, те явно са ми били влезли, не в този, който качвам сега, в стария канал, и забелязах, че са били аплоднали две видеа как да си изтеглиш безплатен крак на две Adobe програми. И видеята буквално за 30 минути имаха над 2-3 хиляди гледания и по 20-30 коментара. Разбира се, това всичко е било ботнато, но ми направи впечатление, че явно те процедират така. Качват видеа, за да има още новобранци фанали си в този капан. Така че лично мой съвет, който вече съм го преживял, не го правете. Не си теглете програми от видеа, на които не може да се доверите. И ако вие сте човек като мен, който всичко му е изрядно, акаунтите са защитени и пак има проблеми с влизанията, най-вероятно е, защото може би компютъра ви е хакнат и това се води зомбиран компютър. Колкото се може по-бързо, изключвайте компютъра и го преинсталират. Това е решението на проблема. Да, гайс, надявам се това видео да не е станало твърде дълго и да е било наистина полезно за голяма част от вас, които са имали проблеми с Fortnite акаунтите си. Най-важното, което искам да ви кажа е, когато създавате акаунт, винаги активирайте двойна защита и не споделяйте имейл и парола на някой си рандом. Не го правете. Дори и на близки приятели внимавайте какво споделяте. Бих се радвал да оставите по едно палче нагоре като подкрепа, да се абонирате за канала с камбанка, за да получавате известия и до скоро!